Събитието се проведе в залата на Общинския съвет и бе открито от Светомира Илиева, заместник кмет по финансово-стопанска дейност, бюджет и икономическо развитие и ръководител на проекта. Разработването е осъществено по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, разработване, актуализация на общински програми за качеството на атмосферния въздух, 2, приоритет на ОС 5, подобряване качеството на атмосферния въздух по оперативна програма Околна среда 2014 година-2020 година. Общата стойност на проекта е в размер на 99 400 лева, което представлява 100% безвъзмездна финансова помощ. Целта на програмата е намаляване нивата на замърсителите на въздуха на територията на община Видин и достигане на нормите за фини прахови частици в периода 2021-2025 година, отбеляза Светла Ангелова, началник на отдел екология. В смисъла на тези програми за подобряване на качеството на атмосферния въздух е да подобрят чрез мерки и да се намали определен замърсител. В случая на община Видин става въпрос само за фини прахови частици и цялата програма е насочена изцяло към този замърсител. Други общини имат подобни проблеми, свързани с серни оксиди, азотни оксиди, но нашия проблем е единствено и само с фините прахови частици и затова и мерките са насочени само към този замърсител. Разгледани и анализирани са всички източници на замърсяване, сред които битово и обществено отопление, транспорт, индустрия. С 57% като основен източник на замърсяване на въздуха на територията на община Видин се посочва битовото отопление. Действащата система за мониторинг или как разбираме, че дадения замърсител е в съответните норми и показатели. Това е автоматичната измервателна станция Видин 2, която е утвърдена със заповед на министъра на околната среда и водите. В квартал Вида се намира и тя е непрекъснат източник на информация. 24/7 подава информация към нас, към изпълнителната агенция, към министерството онлайн. Данните показват, че на замърсяване с прах са подложени около 30 000 души на територията на общината. За да се подобри ситуацията, ще бъдат предприети краткосрочни, средносрочни и дългосрочни мерки. За първа година ще имаме машинно метене и миене на уличната мрежа, като тази мярка ще продължи да действа и в дългосрочен план. Закупихме необходимата съвременна почистваща техника, но това е само началото. Ще продължим да купуваме техника. Ще синхронизираме вече ръчното с машинното метене за по-голям ефект по график, защото към момента в резултат на ръчното метене и неизмиване след това се получава горе-долу никакъв ефект. Ще се търси варианти за увеличаване на зелените площи, отбеляза Светла Ангелова. Асфалтирането на улиците и подобряването на инфраструктурата е още една мярка, на която ще наблегнем, за да не се получават такива неорганизирани източници в резултат на аварийни ситуации на водопроводната мрежа или незапълването им на време. Отново са източник на прах. Ще се постараем с по-голям контрол, за да може да се намали неорганизираните източници, визирам строителните площадки, необходимо е периодично оросяване и около площадките да се почиства. Също така ще се работи в посока подобряване на енергийните характеристики на сградите и в новия програмен период. Ще продължи тази програма, която в момента върви от началото на тази година с подмяната на уредите за отопление, защото това е и основната мярка за подобряване на ситуацията с въздуха и в националната програма, а именно да намалим практиката да се горят мокри дърва, въглища и да бъдат заменени с по-енергийно ефективни уреди, с пелети, които отговарят на сертификатите и на изискванията за гориво, с енергоспестяващи уреди, визирам инвертори климатици или друг по-висок клас. Една от мерките в дългосрочен план е газификацията. В по-дългосрочен план, освен традиционните миене-метене, промяна на уредите, подобряване на пътната инфраструктура и кампанийно озеленяване, ще се търси необходимото финансиране, за да се купят електробуси и електротранспорт,
Това също ще намали около 3% от замърсяването от сектор транспорт с замяната на тези превозни средства. За постигане на ефективни резултати ще допринесат заложените идеи за подпомагане изграждането на квартални отоплителни централи, закупуване на екологични превозни средства и изграждане на необходимата зарядна инфраструктура, нови пешеходни зони и велоалеи съгласно техническите проекти, въвеждане на планове за мобилност в училища и други.